Зима. Минус 11 градуса. Снежна София. Киша. Сиви облаци над главите ни. А дали в планината не е слънчево и красиво? Чисто и бяло. Тръгвам натам. Минус 11 градуса в центъра на София ви се струва студено, то с тези минус 20 в планината ще имате чувството, че сте на Северния полюс. А какво трябва да направим, за да не замръзнем, питаме в планинската спасителна служба. Там със сигурност знаят. Какво трябва да вземем, преди да отидем на разходка в планината? В зависимост от сезона, различни неща. В случая, ако искате, може да наклониме вниманието си върху зимната планина. За пример ще ви дам нещата, които аз нося в моите раница. Ще започна с аптечката. Един покет, в който има различни неща, малко медикаменти, малко бинтове, маска, покет за обдишване, обезболяващи. Към нея съм добавил и грейки, термогрейки, които при стискане вътре се получава химична реакция топлят. И се топлят, да. Тази грейка след активирането издържа около 30 минути. Взел съм две. Има ги в санитарни аптеки, в повечето аптеки не е проблем да се намерят и да се купят. Освен това не струват много. Нося една шийна яка. Това е при травми на гръбначен стълб, шийни прещлени, при падане на глава и така нататък, за обездвижване на шията. Нося едни малко по-специални шини, два броя, наричат се крамерови. Могат многократно да се сгъват и разгъват по формата на крайника или тялото, ако се наложи. Ветро и водоустойчиво яке. Под якето нося една лека пухена дреха и съответно като първи слой термобельо. Какво да е термобельото? Индивидуален избор. Освен това, тъй като крайниците мръзнат доста лесно, особено когато са изложени на вятър, си нося и допълнително пухени ръкавици. Пухени ръкавици, които също са с промазан плат, ветро и водоустойчив. Освен това и още един чифт ръкавици с 5 пръста. Ако виждате, носи така нареченото бъвче. Много така любим аксесуар. Може да го ползвате като маска, може да го ползвате и като шапка. Ако го вдигнете изключително леко и много функционално. А когато имаме такова бъвче, нужна ли ни е подобна маска? Аз лично я нося като резервна. В това джобче имам GPS, с който мога много лесно да си направя трак или на по-прост език казвам да си начертая пътя, по който ходя, съответно да се върна после по него или въобще да прихвана друг маршрут и така изгубването да бъде максимално трудно. За да излезем в планината, не е нужно само да подготвим екипировката си. Какво друго трябва да направим? Първо трябва да решим къде ще ходим, да потърсим информация за мястото от хора, били предния ден или два дена преди това, без значение. Да проверим прогнозата за времето, за деня, в който ще ходим, да се поинтересуваме за условията, които са били преди това, лавинна обстановка и така нататък. Спрямо това, което сме решили да правим, подготвяме и екипировката. Когато вече сме в планината, как трябва да се ориентираме за маршрута?
обозначителните знаци са едни пилони навсякъде. Придържайки се към пилоните по зимната маркировка, даже и да не отидеш там където искаш, ще отидеш на сигурно място. Те са така направени, че има достатъчно видимост дори в много лошо време. Рядко се стига до там, че да няма видимост от пилон до пилон. Възможно ли е някаква рязка промяна в метеорологичните условия в планината? Особено на Витоша по всяко време е възможно. Какво тогава съветвате хората да правят? Да са винаги готови за това, за лошото време. Даже и долу да виждаш, че е слънце, тихо, ти си носи всички неща за най-лошия вариант. Имате ли нещо като дежурство, където през деня минавате с шините да проверите дали всичко е наред или работите само с сигнали получени от граждани? Първата ни работа сутрин е да си проверим подходите към по-високата част на планината. Както и сутринта отидохме до едно ключово място, където има много силно снегонавяване и проверихме дали е проходимо. Така че да. Имаме си такива рутинни, дежурни проверки. Каква е техниката, с която Планинската спасителна служба разполага? Ами общо взето, нещата са тук, които виждате. Тия две моторни шини, машината и всякакви други помощни средства, като колички, шини за дърпане на пострадал. Основното ни средство за придвижване в зимната планина е моторната шина. Сега с дежурния екип на Планинската спасителна служба отиваме да проверим подходите към високите части на планината. Спираме, защото има пострадал. Пострадалият всъщност съм аз. Ръката? Паднах нещо, не мога да я видя. Добре, а иначе краката здрави ли си? Здрави съм, обаче. Добре, как се казваш ти? Витър. Витър? Да. Окей. Къде е болката в ръката? В коя част? Около китката, да. Около китката, добре. Чудесно. Искам да ти използвам здравата ръка, така че да ти взема размерите, за да не турмозиме, ударената ръка. Добре. Окей, може ли? Така мисля, че е окей. Добре, слагаме. Да. Така, с другата ръка ще помоля леко да придържаш шината, докато си извада бинтовете. Целта ни е, можеш вече да пуснеш, целта ни е да я обездвижим, така че по време на транспорта, не я случи, по време на транспорта да е неподвижна, когато е неподвижна няма болка. Казваш, нямаш никакви други оплаквания? Не, единствено. Добре, не си ли с малко неподходящи обувки за планината? Да, но решихме просто с приятели да се разходим. Сега за твой комфорт искам да я прикрепим. Не я мърдай, аз ще действам, така че те боли колкото се може по-малко. Отпусни я. Удобно ли ти е? Удобно ли е, да. Окей, добре. И отидаме към базата, където да проверим какво е състоянието на ръката. Добре. Добре, аз ще ти помогна, дай си здравата ръка. Окей, много бавно. Дай. Супер. Добре. Айде, лапаме. На мен естествено нищо ми няма, но искахме да ви покажем как действат спасителите в реално време. Прекрасваш и сядаш. Добре, ще карам бавно. Пътя е лек, така че няма да има опасност. Или тук, или за мен. Държиш. Окей? Да.
Спасителите ме откриха, защото получиха сигнал за човек в беда. Как е стигнал до тях? От година и малко повече вече имаме едно приложение, което може да се свали от Android или от всеки Google магазин в по-модерни телефони. Вече всички сме с модерни телефони. Как се казва? PSS е достатъчно да напишете във вашия стор. Сваляте си го абсолютно безплатно. Той е с две много елементарни икони, бърз бутон SMS и бърза слушалка. Активирайки приложението, самият телефон ви кара да си включите GPS приемник. След като си включите GPS приемника, след около минутка или две на дисплея се появяват вашите GPS координати. С този бърз бутон SMS, вие изпращате вашите координати директно в централен денонощен пост долу в София, където 24 часа има дежурен и той вече знае вашата локация. Бързият бутон обаждане, той е под формата на една слушалчица, е за да се обадите на дежурния телефон и да кажете точно каква е ситуацията, дали сте били свидетел на лавина или сте били свидетел на някакво друго бедствие. Защо е нужно да се обадите? Първо ние за да знаем как да се подготвим и съответно да сме сигурни, че наистина има зов за помощ. Приветствам абсолютно всички, които ходят в планината да си го свалят абсолютно безплатно и много добре работи и много ще ни улесни. В крайна сметка хората бедстват заради това, че не са направили някои от всичките тия неща. Ако излезеш и почнеш да снимаш, да чатиш, да пишеш тук е супер, тук е така и искаш да изпратиш SMS на приложението и нямаш батерия. Но е хубаво да не се срамуваме. Тръгваме група, виждаме, че терена не ни харесва, не сме достатъчно подготвени. Ами кажете, аз съм до тук, ще се върна по другия път. На мен лично ми се е случвало да го кажа. Не е срамно, това може да ви запази. Но в планината има едно бедствие, при което щастливият край е рядкост. Това е лавината. Говорейки за зимна планина, винаги в моята раница има лопата, сонда и лавинен уред. Индивидуален лавинен уред. Това са трите много важни неща. Лавиният уред излъчва радиовълни, има два режима на работа, доста е така елементарен за използване и бих казал абсолютно задължителен за хора, които се занимават с извънпистово каране или преминават лавиноопасни терени. Вече са достъпни, има от 250 лева нагоре. Хубаво е да, освен обаче да го имате и да тренирате с него. Какво значи това? Какво значи да тренираме с него? Значи, както казах, има два режима на работа. Първият, този, който виждате в момента, е режим на излъчване. Т.е. той излъчва сигнал. Ако вие сте под снега, вашият спътник, другар, приятел има също лавинен уред. Той включва уреда си на приемане на сигнал, т.е. той почва да търси автоматично и ви намира. Получили сме сигнал за лавиново нещастие. Имаме един свидетел, който е казал къде се намира лавината. И сега Асен ще ви покаже как той открива затрупания. Като затрупания е с лавинен уред, който излъчва сигнал. Какво е първото нещо, което правиш? Трябва да включа уреда на приемане и той ще ми даде тук някои показатели. Тук ми показва, че има един затрупан. В този сектор може да са двама или трима. Хубаво е да маркираме първо място, на което се хваща сигнал. И сега ще видите, че той започва да дава едни показатели. Има определена схема на движение, един зигзаг, когато е грубото търсене, за да фанеш максимално близо. Там, където го ловиш, е добре да направиш някаква маркировка. Евентуално, ако загубиш сигнала, да се върнеш от същото място. Колкото повече наближава, толкова по-близо
Почвам друга и тук се променя и звука. Чухме, чувате. Почва да става по-начесто. Ето вече на 3 метра под 3. Тук виждам нещо, което го смущава много. Сега вече на това место. Да, той ще ми даде сонда. Цифрите в момента какво означават? 0,7? 70 см. Тук намалява още повече. Тук се отдалечава. Тук мога вече контролно да почна да сондирам. Може да пробваш, ако искаш да усетиш разликата каква е, сондирайки тук, където няма нищо. Да, момент само. И после където е... Отмел. Да. Хубав удар. И после тук. Да, ето, да, тук, видях къде е. Ще усетиш разликата от... Да, да. Наистина усеща се по... по-пружиниращо движение има. Оставя се сондата където е. След което какво правим? Дърпаме настрани колкото е дълбочината и започваме да разкопаваме. Като, когато стигнем вече близо до обекта, до човека, е хубаво да продължиме с ръце. С ръце? Да, за да не увредиме тялото му с по-твърд предмет. Това представлява една раница, която има в себе си бутилка с въздух под високо налягане, която отваря балон. В случая е през рамките в горната част на раницата. Важно е обаче да се знае, че дори с тези 4 животоспасяващи неща не сме безсмъртни. Не сме безсмъртни. Не е нужно да се пренадъхваме и да казваме, аз имам абсолютно всички неща, ще оцелея. Напротив, понякога лавините са доста големи, разновидни и нали, цялата екипировка не ни прави абсолютно неуязвими. Скъпа ли е една такава раница? Зависимост от различните марки и модели, цените варират, но какво означава скъпи за един човешки живот? Ако видя, че пада лавина и затрупва група от скиори, трябва да отида да им помогна или да сигнализирам на вас? Първото нещо е звъни се на 112. Това е много лесно за запомняне. 112 искате директна връзка отново с дежурния в централен денонощен пост на Планинска спасителна служба. Ако се чувствате сигурни и имате екипировката, която преди малко показахме, и няма риск за вас или за следващи хора, естествено, той е въпрос на човещина да отидеш и да помогнеш. Ако те имат уред и вие имате уред, видяхте, така ще бъдете улеснени в тяхното намиране, но пак казвам, това е само ако сте сигурни, че няма да има последващо нещастие, т.е. трябва да сте подготвени. Важно е след сигнала, дори да не може да навлезете в лавинното поле и да нямате необходимата екипировка, отстрани да бележите местото, което последно сте видяли човек, който е въвлечен в това. Така като дойдат спасителите, ще знаят, че могат да търсят от там надолу и ще стане по-бързо. Но има една особеност. Проблема с лавините. Хората, които карат по такива места ски, така наречените фрирайдери, те са подготвени за всичко това, което той ви показа. Имат си лавинни уреди, спазват си правилата, изчакват това, са хора с така висока култура за каране в такива райони. И те никога не стигат до нас за помощ, защото те се оправят сами. Ако караш по правилата, той се спуска, аз гледам, той има уред, готови сме или ербеци. Дори и да стане нещо, има случаи, в които аз отивам, помагам му, изравям го и не е нужно да викаш... Някой да те спасява. Хората са доста адекватни. Проблема в тия ситуация е с лавините, специално с хората, които нямат
нямат такава подготовка и нямат информация и знания за това кога един склон е лавиноопасен и кога не е. И всъщност, когато ни викат нас, обикновено е късно. Ако аз бъда затрупан, най-голям шанс имам до 20-та минут да оцелея, ако той ме изкара. Е, от лавина може и да се избяга, особено ако си заек. Застраховането как стои въпроса? Можем ли да се застраховаме, отивайки в планината? Абсолютно може, даже е задължително да се застраховаме. Една застраховка сега вече има толкова, нали, различни видове, дори и с възможност за хеликоптер. Една застраховка струва между 30 и 40 лева. Една акция може да достигне за година. Да. Една акция може да стигне до 10-15 пъти повече. Не е приятно, не са приятни големите суми, но пък 30-40 лева за година, особено за хора, които ходят постоянно в планината, било то пешеходци или скиори, 30-40 лева са нищо и ние така препоръчваме горещо да си правят. Това е начина, за да имаме адекватна техника, да сме бързи и да оказваме помощ на време. Ако ние нямаме средства, няма как да го правим. Така че добър начин да се чувстваш спокоен, че после няма да се стига до тива, ама кой ще плати, ама как ще плати. Ние ще отидем винаги, така или иначе ще отидем и няма да питаме човека имаш ли, нямаш ли, иначе няма да идем. Но тия моторни шини се движат с бензин, т.е. струва пари. Интересувайте се от планината, винаги се обучавайте, екипирайте се добре, интересувайте се какво излиза като нова информация, слушайте планината, тя много често говори. И в разговора с нея да не си водиме монолог, а да е диалог, да няма надценяване на собствените възможности или подценяване на терена на планината. Разделяме се с момчетата от Планинската спасителна служба и си струва да не забравяме съветите им, защото колко наистина струва един човешки живот?